Нямахме пари. Опитах се да привлека някой приятел финансово да участва, всички му отказаха. Просто не им се рискува на хората. И какво се случи? Пак кредит. Викам, давай. Или. Теглихме поредния кредит, направихме павилиона от нула съвместно с баща ми, с брат ми и стартирахме дейност. Буквално от началото започна добре, така хареса ми. Още на първата седмица вече имах опит. Казвах си, ще тръгне това място. Няма начин. Сега, този път си бях сложил обица на ухото и си застраховах обект. Предвид предишния пожар. Какво се случи? След 3 месеца и този обект изгоря. От фритюрника, те и двата пъти от фритюрника тръгваха нещата. Поредния крах, семейството ми беше сгромолясано, фалирахме, дължахме кредити. Викам им, хора, веднъж сме го направили, пак ще го направим. 2 пъти сме го направили, 3 път ще го направим. Давай, важното е човек да не се отказва. Пак с общи усилия направихме, изградихме обекта. За щастие, щетите не бяха толкова големи като първия случай. Един добър човечец тогава беше там, който ни беше пазач до нас на магазина. Бързо беше реагирал и пожарната беше дошла много бързо и щетите бяха сравнително малки. Малки, но пак горе-долу за около 6, 7, 8 хиляди лева. Застрахователната компания, няма да споменавам конкретно име, към която бях застраховал павилиона в Люлин 4. В случая всяка една такава компания се опитва да докаже как това е злоумишлено, така че да не ти плати пари. В този ред на мисли и в моя случай се стана така. Започнаха да в случая пратиха дознатели, които да установят как е станал пожара. И в този момент дойде всъщност дознателят, който отговаряше за тоците. В случая елчеста, някакъв много ерудиран човек беше, физик, пенсионер, но много знаещ. И аз му обясних как се е случило. Там, че е залепнала биметалната пластина на фритюрника, бушона е дефектирал и така нататък. Сега, той ми каза така, виж сега, момче, това всичко, което говориш е много логично, но аз съм учил теория на вероятностите. Мога да ти го сметна, че шансовете това да се случат са едно към много. Може би към милиард, може би към повече. А пък нашата цел е да докажем на господата от застрахователната компания, че това е станало като инцидент. А тук, вика, много намаляваме нашите шансове да ги убедиме в това. Искаш ли, вика, да подготвя, вика, аз едно становище, да ти го кажа, което може би ще върже повече, което нямам право да го правя, но аз, повярвай ми, съм бил на много такива случаи като разследване с цел застрахователна измама, но тук определено не става въпрос за такова нещо, защото виждам, обектът е нов,